Какво ти нещо? Не знам, някой... Какво правиш тук? Лапка. Лапка. Ладно съм, още за снимката. Още. Абе, те го в устата, лапка. Абе, лапка, ще я си фърчал по небесата, бе. Ама еладе! Абе, не може да се направи на тъпа снимка. Шимайка! Казах ли ти? Ще дръжка ти камъч, а? Ай, дай през снимката, ете. Дай. Ой, само ме гего. Не, толкова, да? Мокро. Бърдай. Ключи, бе, майка си. Умря, Димитър го написа и умря. Трубичка. Чай. Бегай. Сега ще я спасим. Първи път. Три опита имаш. Давай лици трубичка. И сега? Това може да е това? Смяте! Няма. Гледайте! Дай, направи клипче на той сега. Гледай сега. Виждаш ти не влиза. Тук виж кой ще си роко, бе. Гледайте сега. Може. И трубичката някаква субота. Тарам! Сега я връщаме. Не, почакайте. Майка, че има склонища. Видяхте ли? Наобратно. Гледайте сега. Тарадам! Сега аз да покажа фокуса. Как ще направя по-бързо изчезва? Не, още не е оживял. Боляво. Не стига да е по майка ти. Чай, гледай моя фокус. Как? От такова положение може да мине за секунда. Ама не стана! Сега. Новия метод на мисака. Снимай! И втори опит. Как се гъзва. Мръсно копеле. Дай! Аз съм ред. Мой ред. Снимай. Хай, близа, бе! Не стана. За малко. Я те видим колко се напушил. Сега мене. Много нази. Ко правиш, бе? Сега това. Хапа. Ще си бъска, бе. Бегай. Ти я ще чупиш главата.